Кажете, какво беше усещането там от тук да започнем и кой хеликоптер е участвал от трите, които са разположени тук? Физически участваше този, който е зад нас, борт 901. Ако започнем с усещането, изключително. Първо, честта беше невероятна да бъде потърсено нашето съдействие за това участие. Следващото е, че самите епизоди, в които участвахме, бяха така предизвикателство от летателна гледна точка. Предвид това, че в района на корабостроителницата има изключително високи препятствия, кранове, пилони и така нататък, между които практически ние летяхме. Кой се качи в този хеликоптер, освен вие като пилотиращ? Имаше актьори не на световно ниво, но така най-интересното беше дубльора на Мел Гибсън. Той изигра, в най-голямата роля, предполагам. А каква беше ролята на вас като пилот и на Пантера като участник в Непобедимите 3? Ролята беше като на пилоти. Да пилотираме машината. Това беше нашата задача, като сцените бяха, да кажем, така, ще загатна само, тъй като аз не съм напълно ясно с сценария, но основни 3 епизода, нека кажем. Това е доставка на специално оръжие. Това е едното. Другото е една битка между добрите и лошите, в която, за съжаление, ние бяхме от страната на лошите. И хвърлянето на една бомба, която не знам върху добрите как ще се отрази в крайна сметка на сценария и така нататък. Можете ли да ни покажете хеликоптера отвътре и да ни покажете къде стоите вие, къде е седнал дубльора на Мел Гибсън, кой се е возил складовите помещения? Пилотските места. Да. Къде стоите вие? Отдясно, отляво? Има ли значение? Зависи от задачата, но принципно в дясно е командира на екипажа. Къде беше разположена бомбата? В товарния отсек. Ето тук, където сега има спасително оборудване. За първи път ли хеликоптерите и въобще членове и екипаж на авиобазата участват в подобна продукция и въобще в снимки на филм? Не е за първи път. Може би преди 12 години Ми-14 участва в, може да кажем, нискобюджетна продукция. Въобще не се измерима с това участие в момента, но имаме участие преди години също с разрешението на Министерството, разбира се. Как всъщност този хеликоптер стана част от Непобедимите 3? Допускам, че просто първата стъпка е интереса от страна на продуцентите на филма, след което кореспонденция с Министерството. Моето участие е единствено становище изработих по въпроса, в което, тъй като не визирах нито един негатив, аз подкрепих идеята след заплащане на услугата, нека да я наречем, да участваме и да демонстрираме професионализма на българския военнослужащ и на военноморските сили, в частност на момчетата от Чайка. Ползите за вас като командир, пилот, за самата авиобаза? Аз ще почна малко по-отдалеч. Не точно за мен ползите, едва ли те са най-важните. Пак ще кажа, аз не виждам нито един негатив и ползите са, да кажем, първо комерциалните. Да, продуцентите щедро ще заплатят, нека така да кажем, няма да влизам в конкретика, който го интересува, сигурно е намерил данни как е калкулиран летателен час и така нататък. Следващото нещо е горивото ще го получим свръх нашия лимит, ще заредим на летище Варна, така е разписано в договора. Като комерциална полза, пак ще завърша с това, продуцентите бяха много доволни от това, което свършихме. Дадоха ни да разберем, че са направили значителна икономия от бюджета, предвид това, че с много малко дубли свършихме, по техните думи, отлична работа. И имам тяхното обещание и съм сигурен, че така ще стане, да остане нещо за поделението, нещо, което да ползват колегите от Чайка. Но искам да продължа отговора си. Освен комерциалната страна, има и некомерциална. Ползата за екипажа беше огромна. В мое лице и началник щаба, като най-опитни от нашия летателен състав. Удовлетворението в личния състав е огромно.
И на следващо място бих посочил, че това е една безплатна реклама на нашите въоръжени сили. И ако дори едно детенце така сме провокирали да мечтае да